14-годишно момиче от Шумен е в тежко състояние след инцидент по време на тренировъчна езда. Произшествието станало между 17 и 17:30 часа вчера на хиподрума. Детето паднало от кон и било откарано в болницата от екип на спешна помощ. След преглед е установен мозъчен кръвоизлив. 14-годишното момиче е настанено за лечение в болничното заведение. Образувано е досъдебно производство.